ако е изключена колата, пак не може да се запали. Да. Тогава как не се запалва, като има дъжд? Батерията е защитена да не се намокри от дъжд. И точно е падна ще... Какво правиш, бе? Ох, бе, краси шмотката. Скъпонячко. Ой, що даваш газ? Защото сега ще напукам шемарите на тая. Скъпонячка. Скъпо. Ти не можеш да накараш ето, на тази темата. Ти ми отнемаш предимството, бе! Добре, да има засечеме два пъти. Къде? Аз съм на път с предимство, бе, овца! И чак!